очакванията на правителството са да влезем в еврозоната от следващата година, да получим да. Юни месец. И моите от много отдавна също са да получим да. А готови ли сме, господин Петров, за това да? Защото виждате страховете на хората. Те основателни ли са тези страхове? Аз мисля, че и друг път сме говорили, че се насаждат едни истерии, които са тотално нерационални и проистичат от различни интереси, които работят срещу въвеждането на еврото. Ние сменихме банкнотите през далечната 1999 година чрез така наречената деноминация. Един изключително технически процес, който премина изключително гладко, без да наблюдаваме някакви драматични промени в темпа на инфлация, нито в макроекономическите променливи, нито в поведенията на домакинствата, на фирмите и така нататък. С въвеждането на евробанкнотите абсолютно минаваме през същия процес, само че нашите банкноти вече ще бъдат европейските банкноти. И аз не виждам никакви причини за драми, свързани с промени в поведението на домакинствата, с промени в поведението на фирмите и като цяло с промени в макроекономическата картинка на нашата страна.